В годината, в която световната музикална общественост отбелязва 260 години от рождението на австрийският композитор, Така правят всички жени е последната от трите опери, резултат от творческата работа между Моцарт и либертиста Лоренцо да Понте. Както и при сватбата на Фигаро и Дон Жуан, намеренията на Моцарт и да Понте са това произведение да хвърли един различен поглед върху комичната опера. Освен комичната диагноза, която двамата автори поставят на женското сърце, те умело иронизират и отношенията въобще и нередките метаморфози в тях. Макар и комедийно поднесен, сюжетът на операта коментира вечни и познати до болка теми. И въпроси като какво е любовта, трайна ли е тя, кога идва и кога си отива, трябва ли да вярваме на човека до нас, защо лъжем, защо изневеряваме, казва режисьорът Александър Текелиев. Решението на спектакъла е модерно, това е един съвременен прочит, който обаче правим като в една рамка. Започваме още от Адам и Ева, от първородния грях и завършваме с него. И в крайна сметка, освен вариациите на любовта и нейната променчивост, ние виждаме, че и в света нищо не се е променило. Премиерният спектакъл ще дирижира Ивайло Клинчев. Участват актьорите Деси Стефанова, Елена Барамова, Емилия Джурова, Валери Турманов, Иван Кабамитов, Ивайло Йовчев, Яница Нешева, Евгения Рабаджиев, както и гостите Йоанна Кадийска, Николай Моцов и Костадин Мечков. Оркестър, хор и балет на Държавна опера Стара Загора. Целта на работата на екипа в рамките на малко повече от месец е едно изключително произведение на Волфганг Амадеус Моцарт, Така правят всички жени. Едно оперно произведение, което лично според мен всеки един театър трябва да има и да поддържа, защото това оперно заглавие е оперно заглавие за младите. Оперно заглавие, което трябва да бъде играно от младите, защото и темата, основната тема, която се развива, която развива произведението, е за младите хора и техните проблеми. Значителен период от време това Моцартово произведение е считано за провокативно и представенето му на сцена е било твърде ограничено. Операта е претърпяла и редица промени, за да бъде приемлива според вкуса на епохата. Днес Така правят всички жени и се изпълнява в своята оригинална концепция, както ще бъде представена на старозагорска сцена, макар и със съвременен прочит.